Твоя ден се завръща след рекламите. Продължаваме с енергийна тема. Знаете, миналата седмица депутатите решиха на първо и на второ четене суперскоростно да отнемат концесията за пристанище Росенец от руската компания Лукойл. Разбира се, това създаде въоръжение веднага в обществото. При нас в момента е Констанца Рангелова от Центъра за изследване на демокрацията, енергиен експерт. Здравейте. Здравейте. Бързам да ви попитам най-важното. Очаква ли се повишение на цените след отнемането на концесията? Цените на бензиноколонка. Абсолютно не, освен ако не става дума за някаква манипулация от страна на Лукойл на самия пазар. Но иначе самия факт, кой контролира Росенец, не определя нито себестойността на суровия петрол, нито на продуктите, които излизат от рафинерията. Тогава какво е обяснението? Защо се получават тези гласове, които продължават да твърдят, че едва ли не се очаква повишение на цените, че това, че държавата ще поеме контрола, тъй като я поема държавата, не се мести на друго място концесията, идва някакво гигантско повишение на бензиноколонка. Това е част от цялата тази идея да се всява паника, да се каже, о, как не може да се направи нещо. Така че по-скоро са манипулации, отколкото някакви основателни доводи. Добра идея ли е по принцип отнемането на концесия? За нашите зрители е добре да кажем, че тук не става въпрос за национализация. Пристанището така е, че е българска собственост, дадено под концесия. Служебното правителство удължи тази концесия с 24 години. За мен продължава да бъде много необяснимо каква беше причината. Но има ли логика в искането и въобще в решението да си върнем контрол? Добра практика е пристанища да се управляват от компании, които са публична собственост. Както, примерно, голямото пристанище в Ротердам. То е 70% мисля, че собственост на общината в Ротердам, а последните 30% са пак, може би, на държавата. Така че от тази гледна точка по-добре е да се гледа наистина публичен интерес, отколкото частна компания да управлява сама пристанището. От друга страна, Лукойл има монопол на българския пазар на горива от много отдавна, не само заради пристанището. Първо, тя е основният вносител на нефти и петролни продукти в България. Има изградена инфраструктура, която тя използва. До съвсем скоро беше абсолютен монопол в данъчните складове и контролираше кой може да ги използва и кой не може да ги използва. Има петролопровод. Трябва ли държавата и въобще депутатите да помислят за продължаване на идеята за поставяне на контрол на тези ключови за стратегическото развитие на страната инфраструктура в държавни ръце? Абсолютно. Даже ако си спомняте, бяха излезли две решения на Комисия за защита на конкуренцията по-рано, които точно осъдиха Лукойл заради доминиращата му позиция на пазара. И тези решения на КЗК всъщност казват, че една от основната причина Лукойл да има такава доминираща позиция е именно монополът им върху ключови инфраструктури. Има едно съмнение, прочето го на някои места през последната седмица, че е възможно да отнемем сега контрола на Лукойл върху пристанището и след няколко месеца да го дадем на друг наш човек. Знаете, че в България по принцип има такива съмнения. Още от времето, когато беше създадена една така наречена държавна петролна компания, която ще да прави бензиностанции, тя се разсъхна, но все пак има ли такава опасност? Със сигурност има и това, което е най-добре, наистина публична компания, която да бъде съучастие на държавата с общината, би било добър вариант за управление на Росенец. Добре, дайте сега да влезем вече в дейността на рафинерията Лукойл край Бургас. Вие преди, може би година, ако не се лъжа, направихте едно изследване за това дали е възможно тя да работи с различен от руския петрол. Абсолютно. Знаете, че в България от много давно се твърди, че ние не можем да използваме друг петрол. Рафинерията не е готова технологично, затова получихме и дерогация от общите европейски санкции към Русия. Вие обаче в този доклад твърдите нещо съвсем различно. Абсолютно, и ние още от самото начало твърдим, че тези инсинуации, че рафинерията не може да работи на различен от руския петрол, които и определях и тази дерогация, която получихме, са абсолютно неоправдани. И публикувахме този доклад именно за да бъде ясно черно на бяло, защо рафинерията и от икономическа, и от техническа гледна точка може да внася изцяло неруски петрол. А всъщност, когато получихме дерогацията, се получи това, че преди нея бяхме стигнали до 50/50 руски неруски петрол. След като получихме дерогацията, се върнахме на 100% руски петрол. Не е ли по-скъпо да внасиме, да речем, петрол от заливните държави, при положение, че трябва да мине през Турция, през проливите? От друга страна имаме вътрешно море, каквото е Черно море. Тоест, крайната цена няма ли да се увеличи? Оскъпяването заради транспортни разходи е изключително минимално и по никакъв начин не влияе на общия разход за петрол. Само за да дам за пример, ако цената на суровия петрол е около $80 за барел,
а около 1 долар е цената за транспорт, да кажем, от залива до тук. Така че наистина си говорим за разлика в рамките на центове до 1 долар разлика. Така че от тази гледна точка става дума за наистина минимално оскъпяване. И от икономическа гледна точка всъщност тази разлика може да се покрие от това да се намери добра сделка за даден петролен кораб, който е от залива, в сравнение с тези, които ние купуваме от Русия. Всъщност ние имаме вариант за доставка дори през вътрешното му Черно море. Говорим за Казахстан. Да. Въпреки това, казахстанския петрол не минава ли през една или друга форма през руска територия? Има ли някакъв вариант за контрол на Русия върху такава доставка? Всъщност това е един от основните варианти, които ние смятаме, че са особено рискови за това Русия да използва за заобикаляне на санкциите. Именно защото поради споделената инфраструктура може руски петрол да бъде преименуван на казахски и по този начин да бъде измит, така да се каже, изнесен. Но при правилно осчетоводяване, което следи точно колко петрол е бил произведен в Казахстан и колко е изнесен, може да се контролира този тип заобикаляне на санкциите. В продължение на доста време цените по бензиноколонките в България бяха много високи. Не, че в момента над 2,70-2,80 не е висока цена. Само, че политическото говорене казва, че тогава има едно левче, което се краде от българските граждани, обаче нищо не се случи, за да паднат цените. Тоест, тук вътре в държавата. Тогава обаче цените на петрол не бяха чак толкова високи. Ние сме имали рекорди за петрол на кошница цена ОПЕК от над 140 долара. Да. Защо минахме през период, в който видяхме цени по над 3,30, над 3,40 на бензиноколонка? Ето тук идва големия проблем, когато се говори за суров петрол и за петролни продукти. Въпреки че суровият петрол е определящ за цената на суровите, на крайните продукти, всъщност самите петролни продукти, бензин и дизел си имат свой си регионален пазар и всъщност, когато цените бяха изключително високи, имаше недостиг на достатъчно капацитет на рафинерии. Тоест много рафинерии, които по време на COVID-кризата бяха затворили, все още не бяха започнали да работят на пълни обороти. И затова имаше недостиг не толкова на суров петрол, колкото на преработените продукти. И затова цените бяха изключително високи. Най-вече на дизел. Точно така, да. Дайте сега да влезем в другата енергийна тема – газ. Най-накрая, след толкова години, се появиха ни заглавия, които казаха, че Total и OMV, разработващите българското находище в Черно море, Хан Аспарух, са открили количества газ. Информацията дойде първо от бившият енергиен министър Делян Добрев. В този петък депутатите гласуваха на първо четене, че България ще участва в новия консорциум с 20% собственост. 13 милиарда кубически метра газ на година, обяви Делян Добрев. Само че не знаем колко години може да добиваме там. Има ли въобще нещо ново или се оказа, че това е малко претоплена манджа? Ами, малко е претоплена манджата, най-вече от гледна точка на това, че няма потвърден и открит залеж на петрол и на газ там. Тоест, в момента се говори за допълнителни проучвателни сондажи, които биха могли да намерят нещо, но дори ако открият някакъв резерв на газ, пак трябва да се правят допълнителни работи, за да се установи доколко икономически... Разбира се, да, за да се установи дали икономически си струва да бъде изваден този газ от залежа, който е намерен. Всъщност ние обаче очакваме, че България има залежи там. Румъния има сериозно газово находище над нас. Турция има доста сериозно газово находище под нас. Така че би трябвало все пак да намерим нещо. Въпросът остава в икономическата изгодност. Използвам обаче варианта последните минути на нашия разговор да питам и за шистовия газ. България има според Американската агенция за енергетика около 450-500 милиарда кубически метра газ. 130-40 години от българското потребление. Заслужава ли се дори да се опитаме поне да сондираме? В момента има забрана дори за опитите да разберем колко точно количество има там. Да, със сигурност има известна доза преекспониране на рисковете, свързани с добива на шистов газ, които водят и до това пълно вето за развиването мораториум му в България. Точно така, да. Рискове със сигурност има, особено в държава, в която имаме, така да се каже, сме известни с това, че нямаме добър регулаторен контрол на различни индустриални практики. Така че от тази гледна точка има някакви причини да се притесняваме, но това не означава, че не трябва да се проучи каква е тази възможност. Друг е въпросът дали икономически е изгодно да започнем да добиваме шистов газ в България, особено при положение, че не е ясно цената на газа дали ще продължи да бъде висока, дали няма да падне в бъдеще. Така че, пример, Полша също има шистов газ, който решава да не изтегли заради високата цена, на която ще бъде потребяван. Добре, да. Накрая, за да приключим темата. Очаквате ли повишение на цените на петрол? Очаквате ли повишение на цените на бензиноколонка в България да успокоим или да притесним нашите зрители?
Основният фактор, който движи световните цени на суров петрол, това е какво се случва в Китай, защото така или иначе това е един от най-големите консуматори на световно ниво. И все повече и повече притеснения, че в Китай на световно ниво можем да стигнем до рецесия, всъщност ще продължава да натиска цените на петрола надолу, поне за сега. Добре. Тук приключваме с темата за цените и за Лукойл и за Росенец. Последно да си поговорим генерално за българската енергетика. Mm-hmm. Справихме се с така наречената газова криза от миналата година. Сега обаче имаме ядрени проблеми. България ще продава реакторите на АЕЦ Белене на Украйна. Уестингхаус в миналия петък вече би трябвало да внесем заявлението за лицензиране. Трябва ли България да развива ядрената енергетика и трябва ли да го направи с нова цяла централа или с добавяне на блокове в съществуващите? Ами това е вече въпрос на национални приоритети и на национална политическа визия. Тоест, ако в момента политическата визия в България, че ние трябва да запазиме ядрената си способност, т.е. това, че тази технология въобще съществува в България, тогава да. Но от икономическа гледна точка развитието на ядрената енергетика в България е доста рисковано, защото повечето такива проекти, особено през последните 15-20 години, имат удвояване на първоначалните инвестиционни разходи, имат изключително забавено от по 5-10-15 години спрямо първоначалния таймлайн, който са си направили за построяване. Така че това е доста рисково в дългосрочен план, дали въобще би се случило в периода, в който ние смятаме, че искаме да стане. Добре, много ви благодаря. Констанца Рангел от Центъра за изследване на демокрацията ни беше на гости. Не се очаква никакво повишение на цената на горивата на бензиноколонка, заради факта, че България си връща контрола върху пристанището Росенец.